Днес се очаква нов мащабен протест да се проведе в Габрово. По неофициална информация протеста ще бъде подкрепен и от хора от други градове. Припомняме, че напрежението в Габрово ескалира след като на 7 април трима роми пребиха продаваш денонощен магазин заради отправена забележка. Полицията задържа отговорните, но малко след това те бяха освободени, въпреки че тримата нападатели са с криминално минало. Това предизвика сериозно напрежение в областния град. С постановление на районна прокуратура габрова от 10 април 2019 година трите лица бяха задържани отново. Тогава хиляди души на града излязоха на протест и дори се опитаха да нахуят сградата на местното следствие. Габровци коментират, че ситуацията е породена от много време, а капката е преляла след инцидента с продавача от денонощният магазин. Според тях проблема с ромите назрява от години, но мерки не са били предприяти от местната управа. На 12 април началникът на областната дирекция на МВР в Габрово, стар комисар Борислав Бончев е подал оставка по искане на премиерът Бойко Борисов. В същото време гражданите на Габрово излязоха със становище в социалната мрежа Фейсбук, че той не е виновен за случващото се в града. Днес стана ясно, че кметицата на град Габрово Таня Христова е готова да хвърли оставката си.